Hai tu da. Da comanda da mesa.
скални пъти пътували, че сме стигнали до този дом, дом на Байте Хубир. Баш похлопахме, лиш потрупахме. И рекоме, ще излезе зъл човек, ще извади кол, брата, ще ни забърти, а той се за света добър. Че брата между бови дълбоки, извади китка бедни ключове, отвори шевшир порти и ни въведе в равни дворове, посла пелени сали, начупи топли краваи, и черпава, гощава, вид при вид краваи, на кравая, сървай злато, кръсто като, печете дружина. Амин! Амин! Роз кравай, отколкото зранца е станало. Толкова птица станат на този брат на Харамана, толкова верни другари и изговорливи съседи, и толкова мирни благати и за народа богати.